12-ти епизод. Коледният подарък на Франклин. Франклин можеше да брои през 2 и да завържи обувките си. Караше колело по нагорнище и свиреше без звук на флейта. Но не можеше да реши каква играчка да подари за Коледа. През нощта е навалял много сняг. И вятърът виеше, нали, Франклин? Май бързаш за някъде. За снежни топки. Трябва да си приготвя повечко. Чао! Ще се видим след училище. Улучихте! Здрасти, Мечо! Улучихте! Пропусна! Автобусът дойде! О, да! Копчета, комплект за фокуси и микроскоп. Аз пък искам за Коледа само хокеен стик, хокейна шайба, хокеен екип, подплънки, ръкавици и предпазна маска. Това ли е всичко? А, да. Казах ли кънки? Черупката изглежда чудесно, язовецо. Благодаря, Франклин. Ти си най-добрият модел за костенурка. Благодаря, госпожице. Как беше името й? Правя се, сестра ми. Тя ще измисли име. Аз имам 2 кукли костенурки. Аз съм кралица Мот. А аз съм крал Тот. Хубави са, Франклин. Ти ли ги направи? Не, Леля ми ги подари миналата Коледа. Изглеждат страхотно. Така е. Подари ли ги, когато била още малка? Дали да не включа и хокейна врата в подаръците? Или е много? Какво друго си поискал, Мечо? Всичко без хокейна парзалка. Моля всички за внимание. Като пожарникар-доброволец, треньорката иска да ви каже няколко думи. Благодаря, господин Бухъл. И така, отново идва Коледа и пожарникарите събират играчки. Ще ги подарим на децата, които няма да получат подаръци. Може да са нови или малко употребявани, но не бива счупени. Аз имам много играчки, от които става хубав подарък. Може би ти, Уили? Не мога да те дам. Имам те почти откакто имам и сам. Не. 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 Мога да дам този камион. Вече изобщо не играя с него. Ей! Това е зеленото ми топче. Колко е красиво. Помня, че те спечелих от Мечо. Скункса? Не, от язовеца. Те са ми скъпи, защото съм спечелил всичките. Кралю Тот, грижи се за колекцията ми от топчета. А ти, кралице Мот, ми помогни да избера играчка за бедните деца. Здравейте, госпожо Костенурка. Здравейте, Ваше Величество. Мислите ли, че Франклин би ми помогнал с украсата на сладките? Аз ще ви помогна. Аз ще ги украся много по-хубаво от него. Но никой не може да изяде толкова, колкото Франклин великана. Олеле! Определено имаш талант за кукловод. Обаче не мога да избера подарък за бедните деца. Дай им нещо, с което вече не играеш. Не мога, мамо. Всичко ми е много скъпо. Ами футболната ти топка? Изключено. С тази топка вкарах първия си гол. Разбирам. Освен това, е подписана от целия отбор. Имаш още няколко дни, за да решиш. Сладките ще бъдат готови след половин час. Точно ще имаш време да събереш шишарки. Добре. Благодаря, господин Дърва. Няма защо, Франклин. Много смешно, Мечо. Какво правиш, Франклин? Събирам шишарки. С тях украсяваме подаръците. Ами ти, Мечо?
Отивам да се попързалям, идваш ли? Не, обещах на мама да украся коледните сладки. Сладки! Имаш ли нужда от помощ? Да, окачваме най-хубавите върху коледното дърво. Но можеш да изядеш чупените, Мечо. Става! Какво е това? Мечо е забравил да занесе вкъщи една от сладките, които украси. Той изобщо не ги е занесъл вкъщи. И захарните пръчки също ли? А ти избра ли коя играчка ще подариш? Мислех си за синьото камионче. Но на него му липсва едно колело. Ще го поправя. Ще стане като ново. Готови ли сте за лампичките? Да. А сега да сложим по телхата подаръците. От Леля ли? Да, те винаги пристигат първи. Знам за кого е най-големият. Чудя се какво ли е. Като познавам Леля ти, може да е всичко. Не, ще трябва да изчакаш до сутринта на Коледа. Можем да изчакаме до тогава, нали съм? Хайде, още малко. Готово. Не е като другите, но не е толкова зле. Като го боядисам, ще стане като ново. Почти като ново. Вижте, Франклин дава футболната топка. Онази с моя подпис. Не, тя е от Зайо. О, добре, предавам се. Какво даваш ти? Камион. Онзи стария с чупеното колело ли? Не. Всъщност, да, но го поправих. Изглежда чудесно. Познайте какво давам аз. Книга с въпроси и отговори. Естествено, вече знам всички отговори. Разбира се. Този е моят. Мозайка. Видела съм я само веднъж. Здравейте! Какво? Ще подариш шейната си? Да, вече съм голям за нея. Пък имам спортна шейна. Някой много ще се зарадва на Коледа. Да. Я виж ти, дано треньорката да е донесла голям кашон. Сигурно ще се зарадва да види колко сте щедри. Ще направите много деца щастливи. Обзалагам се, че шейната ми ще зарадва някое дете. И моята книга. И моята мозайка. Но едва ли някой ще се зарадва на моя стар камион. Трябва да дам нещо хубаво за подарък. Също като Мечо. Но нищо не ми се струва достатъчно хубаво. Сам сетих се какво ще подаря. Франклин, какво правиш с куклите си? Ще ги дам за подарък. Мислех, че това са любимите ти играчки. Така е. Тогава защо ги даваш? Не искам, но всеки трябва да получи нещо хубаво на Коледа. Някой ще получи жената на Мечо. Тя е най-бързата, но той я подарява. О, Франклин. Шейната вече е малка за Мечо, нали? Сигурно, защото яде много. Но за това му е по-лесно да я подари. Значи, не е нужно да давам куклите. Сигурна съм, че ще намерим нещо също така хубаво. Много хубаво си опаковал този подарък. Изобщо не прилича на камион. Защото не е камион, а колекцията ми от топчета. Цялата ти колекция. Имаше чудесни топчета. Особено зеленото, което спечели от мен. Това е много хубав подарък, Франклин. Вижте какво получих. Куклен театър. Чудесен подарък. Браво на Леля ти. Да получиш хубав подарък е прекрасно.
Но да дариш такъв е още по-хубаво. Весела Коледа, мамо! Весела Коледа, татко! Весела Коледа и на теб, Франклин.